Здравейте, приятели! В това видео ще говорим за една деликатна тема. Темата за истинската роля на алкохолизма. Че алкохола не е за напиване, алкохола е за лечение. Но и се изискват много знания, умения, опит, хъс, прераждания, стари души, вибрации, енергетики, критично мислене. Никога да не сте работили на държавна работа. И такива едни фактори, които много трудно се съчетават. Така, имаме домашна ракия. Повечето хора пият и така. Цък, цък, цък. 50 грама, 100 грама, 1 литър, 2 литра и накрая цирози, чудеси, драми. Какво се цели с алкохола? Едно от най-добрите му свойства е, че той може да разтваря алкалоиди, също така кристали, йодни, солни. И, знаеки тези неща, може да направим с алкохола чудеса и най-вече ракията. Ракията има лечебни свойства, но когато в нея има разтворени правилните неща. И така, тук съм приготвил една първоначална закваска за ракия, която ще разтворя в ултразвукова ваничка. По-лесно, по-бързо става така нещата, не да чакаме месеци да се разтворят. Нямаме месеци. Глобална криза, пандемия, трябва да се лекуваме. И какво има в тук двете ми закваски? Тук основата е ракия. Нано злато, плува си тук. Злато добре се връзва с йод, с тютюн и роза. Така, тютюневите, алкалоиди, тихо е. Какво става с теб? Еми така е, днеска явно е хубав ден и канарът е решил тук да ми прави озвучение. Роза, тютюн. Така, има тук и живи ферменти, които в процеса на ултразвукова обработка ще загинат. Така, едно от най-важните неща, които трябва да знаете, че ултразвук не е толкова полезен. Той вибрира нашите тъкани. Тихо е. И когато отивате на видеозон, не ще да слуша това не, животно. Когато отидете на видеозон, когато плодът е облъчен с от този ултразвук, се получават едни много тежки деформации. Така че внимавайте с ултразвука. В случая го използваме за разбиване на златото, за да може след това да сложим ферменти, диви ферменти от архея, от почви, които това злато да го използват за намножаване на специфични структури, които да пречистят тялото ни от тежки метали и от радиация. Така, злато, йод, тютюн, роза. Това е едната от основите. Включил съм нагряване. Когато има нагряване и ултразвук, нещата стават много, много по-бързо. Малко по-късно ще приближа и ултразвуковата така, бъркалка. Всъщност не е бъркалка, тя е вибраторка. Така, другата ракия. Другата ракия, същата основа, но тук съм сложил сребро. Много сребро, сребърно нано фолио. Тихо. От AliExpress, защото там е най-евтино и нано златото също. Ако имате стари златни монети, сребърни, може да ги почистите в тази ултразвукова бракалка. Особено в по-кисела течност, примерно в оцет, ще се образуват сребърни и златни иони. Няма да разтворите монетата, не се притеснявайте, съвсем малко ви трябват. Така, сребро, йод, хинин, хининова кора от Амазон, Германия съм взел. Там я намерих, тъй като има голяма криза в момента на хининовите кори, тъй като много неща свързани с химическия пневмонит и с зариновата заря над нас се поправят с хинин. Има още една специфична съставка, наричана тревонин. В някои щати на Америка е разрешена, в други не толкова. Хининова кора, сребро, йод, хинин и тревонин. Така, разликата в цената на среброто спрямо златото се компенсира с тревонина. Така, слагам баркалката. И числил съм е тук точно на ръбчето да бъде. Така, сега ще видим дали канарчето ще се смути, когато му включа. Така, ето как действа. Ако си потопите пръста, стига да не е хладка водата, може да видите как старата ви кожичка отделя, пръста ви отделя, чистейки старата кожа, се отделя малко бяло около вашия пръст. Това е теста дали ви е добър ултразвуковия бракач. Така ще го изключа временно. Така, това е първата фаза. Йод разтварям и сребро, злато
и някои алкалоиди, които много по-бързо се разтварят по този начин. Но тези алкалоиди са разтворени, но търсим и ферментите в живите неща, търсим и хубави аромати, които идват от по-дълга тинктура, по-дълго отделяне на ароматите, а не по този малко грубиянски начин. Затова тук в друга ракия и в малко спирт по-високо градус съм приготвил много хубава ароматна отвара с множество билки, кардамони, индийски орехчета, тонка боб, ванилия и какво ли още не. Получава се един много хубав аромат, за да направим тази композиция по-така, по-ароматна, по-жива. Това е втори етап с ароматите. Има един трети етап, в който трябва да добавим активни глини, соли, имам предвид не сони, архея структури, които да подпомогнат цялата тази живост, тези метали трябва да бъдат събудени. Също така добавяме седна пръчица, която при по-ниска концентрация на алкохол успява в тази среда да организира живот, а когато има живот, има и когато има бактериален живот в тази ракия, тогава нейната полезност става значително по-добра. Така може да се използва тази основа и в много по-слабо алкохолни напитки, които са много по-полезни. Някъде около 15% спирт е максимум, в който може да има бактериална среда. Кво става, бе, човек? Кво става? И така, това нещо след половин до един час почти се е разтворило. Ще го оставя тук да бръмчи. Ще отида някъде другаде, защото този звук не е много приятен. Така, сега най-важният въпрос за повечето от вас е откъде да си купят такова чудо и дали баба им цял живот ракия е правила на ултразвукова бъркалка. Това спестява много усилия, много време. Времето е. Не ставаме по-млади, знаете. Може да се объркате, може да се го разтваряте по друг начин, но това е моя метод. Сега, ако намерите нещо по-натурално, нещо по-бързо, също бихте могли да го направите. Друг голям помощник в тази дейност е електромагнитната лабораторна бъркалка, която също може да ускори процеса значително и то когато имаме биологично намножаване на микроорганизми, на бактерии. Като предварително ние можем да с малко количество алкохол, малко количество ракия, в водна среда или млечно-кисела сурватка, примерно, да намножим много от живите организми, глините, солите, за които споменахме. Напоследък много приятели ми донесеха много качествени глини, зелени, соли от родни места, от родопите, от своите пътешествия в чужбина и така събираме все по-качествени суровини. Също така добавям и някои смоли, кихлебар, примерно, от старите, или тамян, или мастиха. Мастихата много добре се свързва с алкохолните напитки. Също така и малко мумио. Въпреки, че голяма част от неговия минерален състав се, неутрализира в тази висока алкохолна среда. Затова ви казвам на случай, че са към по-слабо алкохолните напитки. Тази среда е чудесна за разтваряне на йода. Много бързо йодните кристали се разтварят. И също така златото, среброто. И разтвора на мощни алкалоиди, каквито са хинина, пелина, тривоина, матеина, юхимбеина. Също така има доста мощни, солидни алкалоиди, които се противопоставят на зарина, с който ни озаряват. Така от тези летящи на глутници на градовете ни аероплани. И там нещо по-сложно ви трябва. Няма да споменавам какви растения, тъй като ще хукнете да си ги разтваряте в ракия. Те са доста високо концентрирани и така с ефекти психотропни, веденчески, поведенчески изменящи и трябва да имате един такъв опит като магиосник или като вещица, за да се обърнете към солидните алкалоиди. Също тези алкалоиди се противопоставят примерно на отровните алкалоиди, които имат гъбите. Така че ние сме в една постоянна война. Едни алкалоиди с други алкалоиди. Едните се събуждат и неутрализират чрез ферменти в тялото ни. Ние вкараме други ферменти. Така повечето от признаците на
на умора, на задух, на слюнкоотделяне, на диария, на повръщане, на лош сън, на кошмари, на паник-атаки са свързани именно с тези взаимодействия, които по този начин се опитваме да неутрализираме с облагородена ракия. И когато някои хората са си успокоявали тяхната психика, защото тези вредни взаимодействия явно ги има от много години, различни цивилизации винаги са стигали до това да изтребяват народите по планетата, като намалят тяхната бройка чрез химически, бактериологически, радиационни, ксенобиотични геноциди. Така че правим жива ракийка, която не е за напиване. След това в някои от тях добавям и така доста люти алкалоиди, примерно от чиле или от... Всъщност чилето ми е основното, за да може да ви напомни със своя лют после вкус, че не трябва да преклевате с този алкохол. Да, той опиянява до някъде, отпуска, пречиства тялото, но когато имаме разтворени в него външни алкалоиди, метали, кристали, се получи органит, органитна структура, един вид течен органит. Това, че има алкохолно взаимодействие, разширява кръвта, отпуска психиката, е по-слабото взаимодействие, отколкото другото, което е разтворено в този алкохол. Влиянието на хипофизата, на нервната система, на успокоението на сърцето, защото сърцето не започва да препляска от всичко, което се случва около нас, тази небесна радост, с която ни пръскат. Така, канарчето тук се успокои. Явно се намери друго занимание, което е много, така, искам да му благодаря. Много е важно и животните около нас, които са, защото те са един вид наш една защитна структура, която чрез звукови вълни, чрез ферменти, чрез взаимодействие на биополета успява да подобри много средата. Този ултразвук е кофти за нашето тяло, но звука, който отделят птиците, пълните, славиите, петлите, канарите, връбчетата даже, косовите, дроздовите и така нататък, много подпомагат за това ние да влезем в баланс с себе си, с планетата, с космоса, който както иска така може да ги нарече, въпреки че тяхния генезис, тяхната форма, тяхната плътност будят доста съмнение, както и всичко, което ни говорят лекарите за лечение, за лекарства, за ваксини, за вируси и така нататък, всичко подлагайте на съмнение. Дори ли на аспирин, който ни предлагат, който всъщност е една киселина, някаква вулканична смола беше, се изличаше аспирина. Този аспирин, бидейки правен по време на нацизма в Германия, от една германска компания, всъщност предизвика много нежелани ефекти, изтъняване на червата, убийство на чревната микрофлора и вкарване на бактериалната среда, която идва от нашата дихателна белодробна система на места, където ни е мястото, което води до мощна ударна пневмония на цялото тяло, отслабналост и така много тежки негативни ефекти. Така, лекарствата има лекове, има и фармацевтични гадори, които се продават в учреждения, които имат една чаша, знаете, около нея увита един отровен рептилоид и черно на бяло, визуално ви е показано, че на това място няма как да вземете нещо, което да се грижи за здравето ви. Също така, когато отидете да се лекувате някъде, ви не се лекувате, ви отивете да се разболявате, защото тези заведения, които уж лекуват, се казват болници и те имат една задача – перманентно да ви държат болни. В тези болници няма лечители, а има доктори, а доктор е на масонска титла, т.е. програмиране агенти на тази матрица, в която живеем, те не лекуват. Те просто имат мисията да ни държат перманентно болни, зависими към тяхните пракчета, инжекциики, гадости, касапски истории, убийство на деца, чието тъкани се отглеждат генно модифицирани организми, които да подменят нашото РНК, ДНК, дали векторно, дали скаларно,
сложни са нещата. Не задълбавайте, просто мислете критично и имайте предвид, че всичко е визуално показано сред нас, пред нас, чрез знаци, които са открити. Които са открити, за да може всеки един от нас да ги разбере, дори да е грамотен, неграмотен, да говоря на чужди езици. Това, мои приятели, одата ми за ракията. Не прекалявайте с ракията. В този чистия си вид тя няма никакъв смисъл и се явява един вид течна отрова. Да, опиянява, да, забравяте си проблемите в живота, отдалечавате се от драмите, които, нали, ви ги насаждат от Холивуд чрез телевизора, сериала, там книжките на някакви романтични поети, които при живота си не са виждали жена, защото се падат по мъже. Малкият тук вече ма цензурира и време е да си кажем довиждане, до нови срещи и заповядайте да ви почерпя с тези питиета. Защото ги правя редовно и те имат лечебна цел. Не алкохолна, не просташко напиване, кръчмарско, а лечебно. Чао, приятели, бъдете здрави!